Да, който е... Това е моя крос. И сега... А защо ти е толкова малък? Едва четвърта няма. И сега пътваме да изкакваме видео. След малко ще видим как ще се пуснат. А сега ще сме на кратка пауза, докато те се изкачат и се пуснат. Ето отново сме тук. Само че ето го вече ги няма 3 часа. Странно къде ли са отишли. Чакаме ги от 100 години. Добре. Ние сме в гората. Наоколо има някакви къщи. Наближават. За целта ще продължим след малко. До после. Чухте ли това? Наоколо има нещо. Не се пускат отгоре. Може да се спускат отгоре. Това било още. Какво е това? Какво е това? Странно. След малко се връщаме. Ето го, Вало! Я гледай, там има катерица. Там горе имаше катерица. Обрави и чантата. Служа е там на фара. Ма ти снимаш ли го? Да, сега снимам. Само спрях на пауза, докато се качите, докато се пуснете. Добре, то моя крос е добре. Да, добре си. Дай телефона. Няма ли да снимаме другите? И аз ще ги снимам. Къде изляза си малко. Аз може да направя едно спускане. Опри ми чантичката, моля ти се. Его, Ивчо! То ще да се пребие за Да. малко. Видали тук как беше на ръба? Да, верно. Той е луд. Его и Бобо, бавния. Да видим. Не. Карай по средата, бе. Не идвай тук, продължавай. Ние си изпочедуваме. Аре. Харесайте го този клип. Довиждане. Ние сме в гората, не знам къде си. Чао. Ще сме изгубени и след 3 месеца си идваме вкъщи. Чао. Не съм ти лъжец. Довиждане. И от мене. Аре, бе. Защо не иска да се спре този клип?